Тръба. Нищо няма да ти произведе. Ако не ми произведе, толкова ще ми произведе. Ще ме заведе, ще ходя до София, тъй. Що бе, тъй главата ти шиник става голям кеве. Да. Жужито е доволна. Аз съм най-добра. Намерихте ли спрейче? Да. Махай гумите, генерацията оставите. Тези гумите са ми идеални. Молете се махни. Молете се. Не пипам нищо. Молете се. Аз ще ги продам. Да, аз ще ги продам. Аз ще ги продам, ме. Йозеф Кабан, ако я види... Ще са гръмни. Значи аз им направих 19, 225, 35. Брутално ниско профил. То 35 от 225 е... Да, не е 30 от 20 от 235, но доближава се много. 35 от 225. Тя много. Пък той сложи балони. Тя търси 135, 225 я правеше стреч така. Това е. Бе, как бе? Съвсем по друг начин стои той. Той направо... Това е гумата. Но не е Pirelli. Хубаво си за едно види, но не е Pirelli. Трябваше континентал като моя. Да. И да, ти поръчам един континентал, не струва кой знае кой, ти ще ги продадем, ти казах. Вот тихо. Пак Будиер се служи. Тя е красива була. Продавай. Разжалвай. Не да разжалва, това са едни гуми, просто клипите гуми. Това има да разжалва. Гуми. Хората... Те моите са засмеят 20, ти до година ще трябва много. Свършка. Вземи си като на Самуил. Будиер. Тя няма как да се осучи. Всичкия натиск го отнася ламелата на гумата. Той няма кой друг да държи кола. Тя стои на една ламела само, ей такава. Но стабилна, не мърда. Виж нея е брутално. И то с размер, дет съм аз. 235-30